Лена Бориславова е активист, юрист и депутат. Родена е на 8 октомври 1989 г. През 2014 завършва право в Софийския университет, а след това специализира в Харвард. Работи в сферата на конкурентното право, банково и финансово-търговско право, защита на личните данни, мерки срещу изпирането на пари и процесуално представителство и консултира международни клиенти, решили да инвестират в България. Подкрепя ЛГБТ общността и участва в престижна класация на списание Forbes за млади лидери, изобретатели и предприемачи. Политическата й кариера започва през 2017, когато става член на Да, България, а през 2021 година е избрана за депутат в 47-мо Народно събрание от Продължаваме промяната. Същата година оглавява кабинета на министър-председателя Кирил Петков. Може ли обаче една жена в България да бъде политик без личния живот да стане обект на грозна атака? Случаят на Лена Бориславова показва опасната граница между сатирата и тормоза. Преди 2 години телевизията на Има такъв народ 7/8 пуска така наречената песен за Лена. Просташка, сексистка, безвкусна, гнусна и целяща да унижи. Но този път има отговор. Бориславова не мълчи, а завежда дело срещу Слави Трифонов и 7/8 АД. Двама от сценаристите на Трифонов и депутати от Има такъв народ свидетелстват пред Софийски градски съд, че текста на песента е народно творчество и не са я писали те, а са я получили по пощата. След тези показания, Софийският градски съд осъжда компания 7/8 АД да заплати на Лена Бориславова 20 000 лева обезщетение за неимуществени вреди. Причината е разпространението на аудиовизуалното произведение «Песен за Лена», което съдът прецени като накърняващо личното й достоинство. ИТН губи доверие и авторитет. Следват манипулирани кадри. Националната телевизия излъчва внушения за личния й живот, които колеги журналисти бързо развенчават като манипулация. Целта – да се заличи експертността за сметка на клюката. Реакцията беше безпрецедентна. Социалните мрежи пламнаха, а институциите бяха призовани да спрат езика на омразата. Това вече не беше просто атака срещу един човек, а срещу присъствието на жените в управлението. Въпреки опитите за очерняне, тя остана в политиката. Този случай постави важен прецедент. Сексизмът и онлайн тормозът могат и трябва да се наказват в съда. Защото дезинформацията не е мнение, тя е оръжие. Идеята, че ако една жена е млада, образована и успяла, то задължително е минала през нечий креват, очевидно не само е жива, а и продължава да помрачава постиженията на редица жени в редица сфери. Виждаме го при Лена Бориславова заради политическата й кариера, но сексизмът присъства осезаемо и в спорта, и в изкуството, и в медицината, и в науката, и в медиите. И единственият начин да му противостоим е да го изобличаваме методично и усилено всеки път. Защото подобно на другите форми на насилие над жени, публичното принизяване е всеобщ проблем и неволно се превръща в норма на поведение. Не бъди пасивен наблюдател. Направи скриншоти на публикациите, коментарите или снимките. Увери се, че се вижда датата, часа и автора. За по-голяма тежест в съда, съдържанието може да бъде заверено от нотариус. Специалист по медийно право или граждански дела ще прецени дали става въпрос за клевета или обида. При обида и клевета разполагаш с 6-месечен срок от узнаването, за да заведеш дело в районния съд. Имаш право на компенсация за неимуществени вреди, болка, страдание, уронване на авторитета. Законът в България предвижда наказателна отговорност и сериозни глоби за клевета, разпространена публично или чрез интернет. Не си сама.